Хайде, край на работния ден. Отпусни се, тъкмо време за сериала. Имаш и батерия, и мегабайти. Охо, той е на същия сезон. Хайде, хайде, покани я да гледате заедно. Вземи Motorola G9 Plus 64 мегапикселова четворна камера или Motorola G9 Power с батерия с 6000 мАч за над 3 дни работа. Само поискай А1.